Здрасти, Vlogс, аз съм Awakening95. Това е третия епизод, за жалост няма никой да участва с мене. Между другото, като гледах клипчетата, чух, че от тия саунд ватки много се чува и видя не може да ме чуете като копая, за което се извинявам, като си печа айрона. Сега какво щех да правя? Щех си правя айрон сет, за да слизам в една пещера. Само за секунда. В момента е 11 часа сутринта, а сега ставам. Добре. Нека си направим панталонки. Може да си направя още една кирка. Те тук не са пораснали. Ще си направя изпече. Нека сложим айрон да се пече. Това е третия епизод. Мисля, че го казах, но все пак да повторя. После обаче трябва хора вече за дърво, защото виждам, че ми е свършил. Нека да си сложим сета. И сега ходим в една пещера. Надявам се да намерим нещо яко. Къде ми е айрон кирката? Фото ми... Да, трябва да си направите търчове. Какво ще... Да. Ще си направя клечки. Кол... Тук ще взема хлебчето и нека да ходим към минута. От тази нощ ще си направи един меч, мисля хора да дигна малко лево. Като ще оставят тия прости. Окей, ами нека да ида малко да се побия с общност нормално. Да се потрепя с зомбита, надявам се да намеря скелета да ми порасне по-бързо. Пшеницата. Само че няма зомбита. Окей, надявам се да намеря дънджън или нещо такова, сега следвам отдолу, въпреки че не гледам много. Добре, къде сте скапани зомбита? Айде, тъпаци, айде скелет. Айде, ти пак място. Отдали са 3 скелета. 4. Я не ме стреля. Мисля тук само един колко от шотхил. Ама две си много нагледа. Знаеш кога ще ме оставиш? Никога. Сериозно само 3 коко. Окей, пак е нещо. Там виждам мизерен крипър, който не ще го бия. Но ми се мраза. Аре да няма ли мизерни скелети още? Оп. Чум паяк. Окей, нека да ида да пречукам първо скелета всъщност. Скелет. Това. XP, това ще ти взема. Да пречукам крипъра, защото така мога да си направя TNT, като го сложа това TNT. Ще предаше яко и така по-лесно се намира диаманти.
ще видите, ако се върнем, естествено, достатъчно такова. Да, но то изчезна. На Мекфайра. О, видях скелет. И крипър. С къде страна един от тук, другия от там. Абе, я не ме попуца и да не да те потам аз тея. Един крипър се отзад на леко. Не. Трябваш ми. Не. Не трябва гадно го бия тотална лепта. Да, то дори не ми пусна такова. Пусна да. Трябва. Нека да идем да намерим още скелети. Тези зомби не ми върши работа за момента. Така. Ще изкефа, ако намерим нещо. Овце, окей. Но те не ми вършат работа, бе. Къде са скапани скелети? Крипър. Ела бе, трябва да скит. Нещо намериш. Виж къде. Курво. Не се оглежда. Как ще гръмнеш, бе, дебил? Бях по-далеч. Нищо няма долу. Оста, паяк. Паяка мога го използвам за... смисъл. Да, дори ми пусна такова, но все пак не си. Мисъл, бъдица мога да си направя. Май този епизод ще биеме зомбите. Не знам. Ти ми трябваше перфектно. Ако ми пуснеш и лък, не. Нещо не щеше. Някой друг желаш да бъде раз. Кокошка, вече вземе. Още кокошки не поскапа на зомби. What the fuck, вижте взе перото на кокошката, я ми го дай, бе. Мой се. Аре да няма ли скапани скелети, бе. Да, вие сега сетихте да ми дойдат скапаните зомбите, ако тръгнем да бия. Ти купера, умри, бе. Ще биеме ли с те? Воу, по-леко това да ми шпич. Нищо, че не те виждам ли от твъркова. Пръснам, че не е това. Арбе, знае ли ще биеш? Фак. Пребил. Пусна ми, ес! Добре, сега се пребереме до вкъщата. Ес, бе! И сега да не се отръва. Не се отръвих, но какво си покажа. Тук ми се регенни малко кръстел. Да, и сега невероятно вече ще ходя да купая. Събрах малко лево. Тук има иран, който няма да изпусна. Имам много кирки, така че много работа. Тук доста иран. 10 иран, перфектно. Даже и още има. Аз ви казах, че този World е много богат на айрон и на кол. Но гледай как се скрил под снега. Рикач. Овца. Крипър. Така. Не. Сега те бах. Пусна ли ми? Де? Бе, тя се гад с кръндите, бе. Много си направи много TNT.
кукувци. Скоро ми ще си направи ферма. Сигурно 5-6 епизод ще си направя ферма. Както виждате, още съм болен. Между другото забелязах, че не се чувам играм, в смисъл. Много гадно се чувам на клиповете. Особено като говоря бързо и като копая. За което съжалявам. Така. Какво щях да правя, не щях да правя. Нека да изпечем айрона. 23, това е хубаво. Да, после ще направя скапаната ферма. Село свещената ферма за 3. Клепчета. Това е добре. Ти спечели все още не. Ама трябва да хапна нещо. Ще хапна една парчала. Така. И буклук. И тука. Между другото, днес ще направя повече клипове от вчера, защото продължавам съм болен. Така. Окей, аз ще взема няколко хлебчета. Между другото епизод ще свърша след 2-3 минути. Ще копая, ще му ебал майката, ако го видя. И окей, нека да ходим да копаем. Защото имаме снимата от вчера. Да, само мисля, че беше. Да, ето там обсидиана. Много се надявам да намеря диаманти тук, защото виждам, че е големичка мината. Там долу обсидиана. И сега да идем при гадната огромна пещера. Тя не е толкова голяма. Аз си намерих лапис отзори, виждам и крипър. Това път ще го взема, не ме интересува. О, виждам доста голд. Умря ли бе, буклук? И пак не ми пусна, ай. Я почне ми пускаш. Тук метри, че е възможно да има дънджън. Не вярвам, мисля така съм че... О, екстра. Така, има лапис, нека да достиме да не се спомня някой оригофрен. Тъпа толкова много лапис, че да се пукнеш от кеф. Така, нека да вземем голда. Тук имаш още ето го. Окей хора, аз мисля това да е края на третия епизод. Знам, че беше малко
кратък е това. Не знам, много бързо мина времето за мен. Не се продължавам с него. Никак не успявам отзад. Мисъл, сега го пускам се конвертира и почвам от следващия клип, защото някакво прави инжит. Главно там какво има. Окей, хора. Само да погледнем тук какво има. Да, значи продължаваме с тази пещера. Деманти няма ли да е? Има крипът. Моят приятел ще гръмне като първият педерас. Ще ми покаже пътя. Готино, мерси крипът. Още по един път. Окей, хора. Айде, чао, аз бях Лайкинг 95. Абонирайте се, лайквайте и коментирайте. Чао, чао.